И здравейте, здравейте, драги зрители от YouTube. Ей! Я му оставя си изкажа, бе. Пу, то долу ме прекъсва. Днес играем Star Wars The Force Unshable 2 епизод, не знам си кой. За жалост, като почнахме, тук имаше някакво малко филмче, не успях да почна по време на него. Тук ми влязоха тия, за жалост. Не успях да видите, но... някакъв там има. Ходим го претрепем. Оставя. Така. Тъпи, златни, грозни създания. Умри! О! Да ти еба, мамо. Опа. Надявам се това не го бяхте чули. Аре, бе! Ба, си кръвта биете тука мърш... Опа. Добре. Днеска нещо... не е добре. Умри! По-живо! Тя трябва ги требим само явно с мечове. Какво става? Не! Извиняйте, малко го самия такъв. Какво става тук, бе? О, тук лесно влюбна. Не! Не. Връщай се. Връщай се. Връщай се тук. Марш. Чива. Супер. И същите си го запечатвате. Пъ. Махайте са. Махайте са. Махайте са. Не вижта. Не вижта. Вие сте изроди. Фъш. Чива. Чива. You will shoot your friends. I will shoot my friends. Не тама! Тя дет ме стрелят, бе! Тъпа ракета! Защитай се! Пъе! Хайде. Ето я ракетата. Хвани я! Мятай! Не по това, бе! По другия по-силен! Топа изгоря! Опа! Умри! Тъпа умря, най-сетне. Къде си, ма? Някакъв пещи от болка, ето го. Опа! Хванахме всичките наведнъж. Боже, как звучат тия хора.Ощеш. Да играем на подади войника. Супер, още на такова нямаш то. Просто перфектно. Пак ли сте същите маймуни? Вижте, по-зле. Две от малките, едно от голямото. Надявам се този да ме чувате доста по-добре, тъй като намалих още звука на играта, се не мога да го оцеля. Я не ми дай зор, бе. Аз се бия тука. Не ти мързуваш там и ми дрънкаш глупости на търкалета. Така си изразим. Дай по-живо, ма. Тъп shift. Не работиш. Така. Оп. Опа, за малко. Не си помисляй. Не! Айде, хвани го. Пусти се скавиците го подни. Така. Умрете като кучета. Тук има нещо. Огром. За кое е? Майче беше за... Да, points. Experience points. Окей. Сега елате тук, един по един. Айде, кой пари? Ей! Не е наведнъж! Добре, че той не може стреля хубаво. Вие сте много нагли. Дръж си ракетата. Искам по-красив подарък. Я млъквай, бе. Топа пукнал. Не, бе, по дебелия. Ето му се... Опа.
Днеска хич не ни върви. Фани тази тъпа ракета и удари то дебелия. Супер, чакайте, имаме специална атака за дебелия. Спейс. Да кълцаме. Кълцай, кълцай, кълцай. Кълцай, кълцай. Умри! То няма никой вътре, бе. Да. Просто перфектно. Машината се обралява от духове. Като ще ме тираш, я ти метна един такъв казан, тиган, контейнер, какво ти те е върху вас. Това нещо е тъпо. Дръжте го. Не. Не си познал. Умри. Куче. Мръсно. Извинявайте, просто днеска малко не ни върви и си правим малко така. Попсуваме от време на време. Затова много се извинявам. Браво. Ясно. Тук може да се качим, защото не ги виждаме. Предполагам трябва от тук. Хоп. Готово. Какво са надолу? Това се чупи лесно. Дали ще успеем? Ще успеем? Не! Ти тъп Старфайт, там каквото си Старфайтър, нещо там какво беше. Не, всъщност не е, как иде? Хоп. И хванахме го. Чупи се! Окей, готово, трябваше да мръднем. Искам да взема това нещо. Не! Nice work. The hangar is clear. I'm lifting the lockdown. Now get up here to the bridge. Трябва да скачим на моста. Може би искат мостика, така да се каже, нали? Добре, ще не свали долу, исках изтребителя, както и да е, айде са. Вау. Тук ние сме си героя, така спасяваме, спасяваме себе си, после спасяваме тук деца ни и дъртори. We have Imperial troops in the engine room. You need to clear them out before they disable the ship. You can access the engine room through the drive core, Master. Look for a maintenance hatch in your vicinity. Това ако става, ще е бъгнато. Хоп. Окей, няма нищо. Оу, шит! Опа, извинявайте пак за това. Гнусни твари! Гнусни твари! Вън от моя живот! Гнусни, лоши, грозни твари! Трипиловци! Това са трипиловци! Ония друидчета, нали, като си гледали филма, има някакъв там златен друид. Тя прилича такива. Трипиловци! Зли трипиловци! То по-умря. Ти па си още жив. Много кръв биеш. Аз ти метна един меч да видиш сега. Приятно ли? Ти ми ги отблъскваш. Ти... Чакам, бе. Бе. Откъде ще ги лъгна? Ба. Ке умрем? Не умряхме от онзи парк, не умряхме и от... Какво беше там, кой знае колко още неща. Ще умрем от един такъв. Баси. Къде ще трябва да се секваме малко. Умри в лазера. Не ме интересува, че губите мъже. Това е яко. Бе, това няма ли да гръмне? Как познахме? Ти наказан си за престъпленията си срещу мен. Сега ще умреш. Супер, още на тя. Забравяйте колко скърцат! Ужас! Скърцащи неща! Тук нещо направихме, метнахме ги всичките.
Абе, как се ползваш на атака там да ги разпръснем, как беше това? Така и... Аха, ясно. Проработи, супер. Сега къде? Аха, а тук? Предполагам. Да, тук. Сега тук всичко се друса, не ми харесва. Не. Аха, ясно. Трябва нещо и това сега да го превесем. Го фанаме тук да се върти. И ние пак ще минем тук. Ау! Това боли ма. О, яко, може ние го застреляме да гръбне. Това не знаех, просто беше тест. Ха-ха. Окей, значи трябва сега да активираме даже двигатели. Или по-скоро да ги гръмнем. Просто страхотно. Ние трябва да си гръмнем кораба. Това е страхотно просто. Ох, огранче. За какво е? Бакта танк. You found green бакта танк. Your maximum health has been increased. Окей. Тук не ми хареса как изглежда. Има ли за какво се притеснявам? Да, има. Нещо не е наред тук. Нещо не е наред. Всичко да е толкова спокойно. И един такъв по средата на всичко. Тук нещо не е наред. Това мога да фанем. Лодка бе! Фани го тук. Ясно. И сега? Може ли така мога го гръмнем? Не можем. Странно. Да, ясно не можем. Бе, това се кръв. Ще ме биеш ли? Шама биеш ли? Бе! Ах ти, подавам. Абе, ти ще ме удреш с крака ли, ма? Нещо се прави много силен, бе. Сега ще покажа моята нова сила. Точно така. Има нова сила. И виж каква е. Ня. Това сакаш с кърца. Мале! И да използваме форс... Да, вероятно ще трябва да го използваме някъде тук. И хапуш. Не! Не, тъмън говорих, че я ползвам и си изхъбих. Трябваше! Неар! Глупави клавиатури, глупави бутони. Ти убий моя баща! Осъждам ти на смърт! Топа, стана черен и изгоря. Чако. Аха, сетих се. Не е тук. Ау, това боли, бе. Аха. Тия сега ще гръмат. Ау, бе. Окей, тук може да има нещо, я да го проверим набързо. Огрончета нещо. Ох, това боли. Ах, Марието. Тук има някакви от тия кутийки. Тук какво има? Хоп, тук сигурно има... Тук май е пътя, между другото. И аз така си мисля. Я сега да проверим нататък, че не съм сигурен. Топа, ние не мога минем от тук. То ли се набил пътя на тук? Прецъкахме се, може имаш нещо нататък. Огромни такива разни работи. Жалко. Не ми харесва как изглежда тази дупка, ма. И да. Има защо. Аз да е чиста, ти ще мързелуваш там. Баси въшката. Тук не ми харесва.
Нещо гърми, тук си спомням разни неща, имаш някакъв нов друид, там какво беше? Не! Тука повече! Айде, загазихме. Загазихме. Винаги се крият как горе. Бих се крил, ти като... Махайте са! Оп, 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 айде, дръжги, бързо, преди сме гръбнали тя. Е така. Оу, хедшот с контейнер. Па, ти си жив? А, не. Не сте познали всички. Я убивам ние снайперисти, че ме трябва много. Оп. Така. Оп. И... Мъртви са. О, типа си жив. Типа какво си? Мале, много джедай, бе. Сити, какви сте? Се мета. Координиране Сити не ме интересува. О, мира така. Стреляй! Искам малко огън. Огън искам. Айде, пръскай си куршумите навсякъде. Ти на кого мислиш, че говоря, бе? Тръж ракетата си, бе! Не! Не падай! Охма! Боже, какви лоши хора. Никакви обноски нямат. Нека първо си убия онзи там. Дай ти ракетата, бе! Абе, я... О, не. Не. Не си познял. Не. Аха. Сега ще е левия бутон на мишката, нали? А, не, никой не е. О, много сме добри. Много мангали. Убий. Убий ги. А така, хвърчете. Ще имаме пържолки. Ще имаме всички пържолки. О, да. Мятайте се. Боже, как звучи това само. Всички пържолки. Така ли? Не ти ли хареса? Ей, сега ще седиш върху огъня. Да ти дойде мозък тук. Пуши. Типа си мъртъв. Всички ли измираха? Не, ти си жив. Не си познал. Точно така. Топ още е жив. Така, да умреш дано. Между другото, я си видим апгрейдите. Нещо, рачички, 45 000, още малко. Няма апгрейдваме тия сега. Аха. Тук казва това, че тук ще стане само това. Надявам се да е наистина само това. Да, между другото, последния епизод нещо се получи твърде дълго, но просто не успях да го съкратя, нямаше някакъв там проблем. Сега ще си апгрейднем тук. Окей, макс. Са ни удара на мечовете, това ще апгрейднем после фърлянето и тук ще видим какво друго. О, холгранче. Дай нещо хубаво, холгранче. Винаги съм бил добър. Кристал. Грешка, не така. Дай тук, да проверим все пак какво имаме. И получихме май 2 сини. Не, бял. Да, получихме бяло. Би така изглежда по-готино. Обичам нещо бяло или черното, ще е хвана много готино. Скачваме. О, това е бързо, бе. Тук да няма от ния паячета пак. Нещо се сейфа. Хич не е добре. О, това го бях забрал. То толкова време съм играл на играта, че... Тук седмица...
И доста време не съм качвал, но просто не мога да се подготвя, нямам и много големи идеи, така че не мога да се подготвя за това. Не си познал. О, много скърси тези неща, бе! Два заека с един куршум. Класически удар. О, мале! Колко трябва да музика, за да скърцат тия неща. То корп му трябва яка с маска. Оп, оп. Не, мърдни. О, тук е яко. О, нещо хубаво? Нещо? Не. Един кристал даже няма. Стига семята, бе! Хоп. Не! Мале! За малко да умрем. О, тук има нещо. Хора! Давайте точките, само за това ми трябват. Не мога да контролирам. О. Не! Ще умрем! Беше на косъм. Добре, това е твърде екстремно. Стига, бе! Стига си ме гледал. Имах чувство, че ще умрем по-скоро. Не може ли сложат едни нормални стълби асансьори и тия тук империя войните как са стигнали? Е много чудно. Абе, вие не се отказахте. Не, изобщо не сте се отказали. Не сте познали. Опа, не е тази посока. Окей. Не сте се отказали. Умри. Абе, я да си продължаваме. Тия тук двама-трима няма ни губят времето. О, супер. Стига си сейфол. Имам чувство, че нещо лошо се става тук. Оу. Това е лошо. Тук бяхме, когато онзи гръмна и тук ни стресира. Ние се връщаме, да. Какво става тук? О, не! Това са огни хвъргачки! Огни хвъргачки! Всеки сам за себе си! Окей, ела ми. Готов съм за тебе. А ти за мене? Давай. Покажи какво можеш. Аз мога това. Твой ход е. Давай, твой ход е. Ня. Ау. Ама едни и същи номера можете следения и огнения. Не си познал. Не си познал. Да ти фърчат частите дано. Да пукнеш дано. Стига си ме палил, ти гадина, мръби опа. You shall not pass. Давай, специална атака. Опа, замахнах си грешното бутонче. Готов съм всички бутони. Държа всички бутони. О, откачихме му ръката. Пален тук мечовете. Какво става? Аз мога да разбера. О, супер. Аз така сме много любими. Тук. Още. Ясно. Тук нещо гръмна, не ми харесва. О, супер. Просто перфектно. Още такива маймуни.
Абе, вие хич ли се отказвате? Знаеш, това много ме дразни във вас. Ще станете добри войници в бъдеще. Ако живеете до сега, до тогава, не. Хубаво, че никога не се отказвате, ама... Оживяването, някой брои ли го? Хайде, умри са ти. Не си познал. Не си познал. Стига си нагласил уръдието. Аз ще ступам сега тук, го нагласиш ти. Тук го нагласиш, ще ступам. Хубавичка. Много хубавичка. То имало спешче. Сега го виждам на главичката му. Ох. Абе, остави ме, иска да го доубия, да видя какво ще стане, ако не го убия със специалната атака там. Абе, умри, бе! Докато умре. Остатък. Чук някакъв дълг. Го. Схванах вицаката как да ви фащам. Така, да го вкараме това тук. Готово. Има още един. Окей, то пукна. Отваря вратата. Не, нещо гръмна. Оста тук, бе. Тия ги забравих. Съвсем. Фанахме нещо. Умри ти, бе. Какво има? Я проверим набързо. Айде да не ходиме тук, няма да е лоша идея. Ама не, аре да видим какво има все пак. Знам, че пътя не е на тук, ама... това боли. Ограниче. Има някакви такива малки паякватчета. Това е гадно, някакви капани тук, всичко. Какво има в ограничето? Супер. Не. Типа, не си познал. Оп. Тук нещо ще се появи. То така толкова празно, на такова високо ниво. Всички да отлетят живи. Каби! Кабер! Мятай мечове, мятай мечове, как обичам да трепат тези слабаци. Супер. Не. Не. Дай бързо му махнем щита. Махай. Хайде бързо сега се приближим към него. Да ни изпуснат снайперистите. И действай! Давайте. Не си познал, приятел. Оп. Хайде. Удар. Не! Много си нахален. Казвали ли са ти го? Удар. Ох, бе. Нагъл човек. Нагъл робот. Абе ти нещо игнорираш ли ме, бе? Бе, не е учтиво някой... Майка ти не ти ли казала? Че не е учтиво да игнорираш хората, като ти говорят или те трепат. Оп, айде, специална атака. Топа си гледа отзад.
Оп, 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 оп. Очаквах го. Те па гледат. Това не ви е кино тука. Атакувайте ме. Той па също гледа. Супер, кино. Тук играем някакъв матч, те тук ни гледат. Просто перфектно. Айде сега всички умрете. Умирам. Жив съм. Ще живея. Къби. Ми съжалявам, ама като те мятам така... Не умря това. Значи, това нещо ще ни трябва. Тук видях. Я си го заредим по пътя. Да си го занесеме. Тук не знам какво е имало, но нещо яко е гърмяло, нещо като такова се вижда. Мисля, че това беше в предишния епизод, не съм сигурен. Уоу. Супер, май разбрах как смятаме по-яко мечове, не знам. Върчат се искри. Айде бе. Ще ви помогна. Тичайте с мен. Не. Супер, заобиколен път. Това сега нагоре ли трябва? Battle stations, all troops to positions. Prepare for Imperial boarding parties. Нещо тук не зареждаш ли нещо? И какво са? Притакаме ли се? Ясно, просто трябва по-високо го сложим. И... Окей, качихме се. Дай газ. Дай газ. Leave the pessimism to proxy. The guns are online and we're still flying. Not pessimism, General. Pragmatism. I'm sorry if my predictions upset you, but... Yeah, all right. Let's stay on target. Boarding pod in the gunnery, General. I'm on it. Don't let them near the main cannon! Окей. Странно. Изведнъж тук много бързо се движиме герои, сега изведнъж... Страшно бавно. Окей, всички са мъртви. Това е яко. Съжалявам, че ви изключвам енергията, но ми трябваш. Трябва да си отворим вратата. Супер! Дезактивираме оръдията си на кораба, за да си отворим вратите да продължим. Просто и супер. Да, страхотно. Това не звучи добре. Мрази, когато съм прав някой път. Хайде, готов съм за всичко. Хайде, готов съм. Видях достатъчно. Поживях си. Хайде, отвори се и ми покажи силата си. Не! Не исках наистина да ми покажеш силата си. Махайте се. Давай! Давай! Не! Хоп! Хайде! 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 Ама ти па си ходиш, аз те кълцам тука, мачкам, ти па си ходиш. Ба си чучелото.
Бас, тъпо чучело. А, супер, дойдох още. Само да не излезе нещо и от другото нещо, че ме дразни. Тук имам чувство, че ще има още неща, като ги гледам колко са празни. Ама те са много досадни, разни роботи, па нищо не ми правят. И не си познал. Точно така, не си познал. Ще се бием. Ама точно така, ние ще се бием, бе. Ще се бием. А, така гръмна тук. Маля, те светкайте, нищо не виждам. Пил. Латка ти тук, че ми трябваш да поразиш останалите. Как се чупи това нещо, бе? Боже! Остана, бе! О, това беше яко. Отмри там. То може да го контролира. А всъщност ясно, че не можем. Я ще да пробваме. А, можем! Трябва да го метнем само. О, това е много яко, но сега не ми трябваше. Така че по-добре да умреш. Ага, тук не ми харесва колко е чистичко, подреденичко всичко и сега нещо лошо пак ще стане. Ага, ясно. Да, можем да вземем. Ау, бе! Какво съм ти направил? Пу, там се не види. Пу, та. О, супер! Това не го знаех. Не ми кажи, че още си жив. Окей, умираш си там. Това ми харесва. И... Окей. Продължаваме. Така... Сега на къде обаче? Това е единствения проблем, не знам на къде трябва да ходим. Ето тук може би има нещо... Аха. Това как ми хрумна, само не успях да разбера. Нещо трябва, майче, тази машина да използваме. Така ми се видя, че нещо премигна бяла стана, като се въртех таето. Майче, това трябва да го вкараме така, да го заредиме. И да, точно така. О, супер! Давай! Сега да продължа... тук чакай. Не си познавам. Моля ти го и хугронче. Няма хугронче. Проклятие. Хоп, тук е доста объркващо. Някакво разрушено, някакви тук малки стълбички. Ими, какво да се прави? Евакуирайте кораба, разбийте го някъде. Уоу. Това е явно мейн лейзера, Кенана. И как са пристигнали, не са ми ясно. Там са нашите. Щупиха ми платформата тези нахалници. Не сте познали. Искам приятели. Искам тези работовици останат живи. Самотен съм на този кораб. Трябват ми компания. Боже, тук толкова легаване си изкарах, че съм някакъв... Що тук джедай някакъв самотник, тук броди из кораба и слуша някакви команди. Проклятие, убиха ги всичките до един. Не сте познали.
О, това беше яко. Ще спася, ама те изпуснах нарочно. Я не ме гледай така. Ого. Сега какво? Аха, и... Те ни повредиха лазера, който трябваше да пазим. Да. И това явно е лошо. Direct hit! Ah! The main cannon is offline. We're dead in the water without it. See what you can do. Do I look like an engineer, General? You're gonna look like orbital debris if you don't get that gun back online. Just get up there and do what you can. I don't care if you have to fire that thing by hand. Сериозно? А ти си от качалка. Тотка генерал баси нахалника. О, това е много як. Цяло оръдие тук ще активираме със силата. Огън! О, това е яко. Много бяла светлина. Тън. О, те да имаш то кораб почти такива оръдия. С един такъв кораб, че разбием цялата им армада. Great shot. Now get up here. Бас нахалника си, бе. Я ти ела малко тука. Целият път нищо не направи. Взехме, че вече сме против този генерал Кота. Нали така? Да, така, я съм против този. Ще ми помогна. Я ви тук някакви апгрейди. Ня. Трябват ни 25 000, а ние имахме 20 000 някъде. Дон. Дон. Вой. Войн. Войн. Карве. Кой се качвам? Аха, ясно. Не, това ще ми харесва. Ясно, тук се връщаме. Окей. Чака ни път. И чака път. Дълъг и спокоен път. О, добре де! Аз и моята голяма уста! И че не е спокоен, но дълъг. Не сте познали. На един удар сте ми всички. Аха. Тук скоро получих апдейт на енергията. Така че скоро няма ми свърши. Още нахалници! Махайте се! Вън от моята платформа. Намерете си друга. Въобще си намерите друг кораб да дразните. И друг джедай, вземи тая, просто се махайте отка. Хванаха ме. Жив съм, бе, нищо ми няма. Дръжте го! Той дръж ги, бе! Не. Поне си намерих още точки тука. Вие нагли. Скъбихте ми цялата енергия тук да ви мята насам натам. Ясно. Има някакъв, може да си апгрейднем нещо, я да видим. Дай сега бързо. Фърлянето на мечове, аз не го ползвам, сега ще поизчакаме малко. Но вие нямате край, бе.
Окей, свърши се. Не се е свършило! Окей, боже. Добре, това беше по-зле. Да се бяхме ударили във вратата, ще е по-добре. И майче свършихме. Сега ще видим дали това ще е края. Да. Окей. Очевидно това ще бъде края. Окей. Надявам се да ви е харесало този епизод, който имам представя кой е наред, ще се види в заглавието. И да, на ви е харесало, така не съм качал седмица, надявам се това да ви помогна за сега, нямам просто идеи. И да, чао хора, до следващия път.